Какви са особеностите на властта на местно и национално ниво? Разговор с Виолета Комитова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Започваме с санирането, което разбуни духовете. Има ли неверни данни според вас в сертификатите на сградите? Възможно е да има и такива данни, тъй като те са направени от хора, които е възможно да допуснат грешки. Сега не искам да правя тук внушения, но ние работим с документи, с изчисления и винаги могат да бъдат допуснати грешки. Затова при такива съмнения е желателно да се засилят контролните функции на министъра и на дирекция жилищна политика и на всички, които се занимават с това саниране по плана за възстановяване и устойчивост. За да се разсеят съмненията, възможно е да няма грешки. Методиката дали е обективна, госпожо? Методиката е доста добре разработена. Тя е правена през предходни години и е така за първи път съчетава изисквания за енергийни спестявания с размера на инвестицията. Тоест, хем преследваме енергийните спестявания да са в прилична норма, хем инвестицията да не е отишла в космоса. И когато някой от проектите си заложи много голяма инвестиция, енергийните спестявания не са ни ефективни. Затова предполагам, че някои от проектите са отпаднали заради завишаване на цените. Методиката е доста добра. Това, което аз не разбрах, по-точно разбрах, че външни оценители са били наети от регионалния министър да класира всичките тези проекти. Знаете, 3500 предложения, една четвърт са одобрени. Може би тези външни оценители, които имат професионалната подготовка за тази оценка, би трябвало да пояснат какво се е случило при оценките. И най-добре е с примери. Пример Хикс, примерно завишена е стоиността, има енергийно спестяване на много висока цената. Но този проект не може да получи точките, пък другия има добра цена, но пък не постига енергийните спестявания, за които се стреми програмата. Затова, за да няма съмнения. За да няма съмнения, трябва повече да си говори. Предлагам тези, които са участвали в тези оценителни комисии, те са наети от регионалното министерство като външни експерти, които са класирали тези проекти, да излизат по-често по медиите да говорят. Разбира се, гражданите трябваше предварително да са подготвени в една разяснителна кампания. Плана за възстановяване и устойчивост нямаше. Нямаше. Той плана за възстановяване и устойчивост от 20-та година се подготви и за саниране винаги е имало 1 200 400 000 лева. Като направим аналогия с националната програма за саниране през 2017 година, за 2 милиарда санирахме 2000 сгради по 1 000 000 на сграда. Тук се очакваше най-много 1 000 000 сгради да бъдат, нали, обхванати от тази програма. Това трябваше да се говори през всичките тези 5-6 месеца, за да нямат гражданите свръхочаквания. Но тук има и още това един... Това не беше ли направено нарочно? Отваряме скобата. Не е нарочно. Заради местните избори всички обещаваха, всички кметове Може обещаваха. Може би кметовете са обещавали, но това беше ангажимент на регионалното министерство да говори, че няма да могат всички да си класират. Но тук има а не още... сега да е ясно. Сега стана винаги постфактум. Е било ясно, да, че няма да винаги може е било всички. Ясно, че не повече от 1000 сгради ще могат да получат по този проект. План за възстановяване и устойчивост. Но също така тук не стана ясно дали няма едни излъгани надежди от 2015-2016 година, защото когато аз се занимавах с санирането през 2017 година, констатирах следната ситуация. За 2000 сгради бяха осигурени 2 милиарда от националния бюджет. Но други 4000 сдружения на собствениците от 2015 година и 2016 се бяха наредили на опашката и очакваха финансиране. През 2017 имаше национални избори. Допускам, че тези 4000 сдружения на гражданите, част от тях са в тази група от 3500 проектни предложения. Тези хора чакат от 2015-2016, вижте коя година сме сега, затова има и това изнервене. Години. Да, има и това изнервене. Тогава имало голяма надежда, че ще получат финансиране. След това са минали на брой години, сега пак не получават. И затова се получи цялото това разочарование. Но, принципно, изходът от тази ситуация, ние трябва да предприемем постоянна ежегодна програма за саниране. Аз съм го казвала и в други мои телевизионни изяви. Защо? Защото ние имаме около 330 милиона квадратни метра сграден фонд,
който като го сметнем, две трети са в градовете разположени, една трета в селата, като сметнем по 300 лева, сега беше цената на 300 лева на квадратен метър разгъната застроена площ, ще са необходими някъде около 100 милиарда. Това означава в следващите 25 години по 1,5 милиарда, както беше националната програма за саниране, това не е невъзможна сума за България, ежегодно да преследваме тези резултати, докато подобрим окончателно енергийната ефективност на нашите сгради, защото, както знаем, сградите се оказаха най-големия енергиен консуматор. Те гълтат 41% от цялото общо количество. Казвате по 1,5 милиарда на година, което реално погледнато не е толкова много. Не е толкова много и за следващите 25 години до 2050 година, каквато е директивата на Европейския съюз за енергийни характеристики на сградите, ние по-малко можем да обхванем целия сграден фонд. Това трябва да бъде наистина постоянна програма на всички правителства, на всички партии, и без значение кой е на власт. Аз съм го казвала и друг път. Не да се почва, да се спира, И гражданите да знаят, че сега, ако не са се класирали, в следващата година ще успеят, следващите граждани в следващата година и така. И да го няма това напрежение, да. Но го нямаме като заявка. Нямаме го като заявка, нямаме средства. Го като политика. Въпреки сега ще ви кажа, нали сме много големи европейци. Преди една година, 9 февруари 2023 година, Европейския съюз прие нова директива за енергийните характеристики на сградите, с които Европейския съюз си постави амбициозни цели. До 2027 година се постигна да се подобри енергийната ефективност на всички нежилищни сгради с лоши характеристики до 30-та година на жилищни, с по-лоши характеристики до 50-та година всички сгради да станат с нулево потребление. Според тази директива вече е минала една година. Правителствата на държавите членки се задължават да работят по тази директива, като един от детайлите вътре да се разработи специален механизъм за подпомагане на бедните хора в тези проекти за саниране. Ние нямаме една година, минало няма, думичка не се говори за това. Второто нещо, което е много важно в тази директива, на енергийната ефективност вече се гледа като на енергийна сигурност. А енергийната сигурност вече е част от националната сигурност в контекста на проблема с доставките на газ, петрол, войните в района и така. Тоест, това е стратегически въпрос. И тъй като сградите са най-големия консуматор на енергия, цялото внимание е фокусирано в потам. Ние очакваме да знаем колко са енергийно бедните в България. Години наред да, не може да отговорим на този въпрос. Ние по тази тема не работим за енергийно бедните, камо ли по тази директива, в която си задължават, пак повтарям, страните членки. Всяка държава си разработи механизъм за подпомагане на бедните хора, така че в един блок с апартаменти, ако има 10% бедни хора, те да не спират процеса на цялостното саниране на сградата. Но, съжаление, такива мерки никой не говори, никой дори не ги залага в партийните си програми. А когато хората чуят саниране, първата асоциация е далавера. Да, за съжаление, много лоша е репутацията на санирането. Не трябва да се разсъждава по този начин. Трябва да търсим прозрачни процедури, колкото може повече да говорим с хората. Не случайно предлагам на министър Цеков оценителните му комисии да излязат по телевизията и да говорят. И да дадат пример. Защо, примерно, вашия блок е бил отхвърлен, а блока на вашия оператор е спечелил необходимите точки. Да дадат конкретни примери. И така се пораждат съмненията. Точно и нормално... така, да дадат конкретни примери на хората, защото от тези примери се учим и в следващите проектни предложения няма се допускат такива грешки. Стига да не е имало злоупотреби обаче. Стига да не е имало злоупотреби. Ето, това е ключовия въпрос. Да, много е важно това нещо, се засилят проверките и контрола, когато се става дума за публичен финансов ресурс. Сега натискането за то първи етап 1,1 милиарда е много голямо, защото е 100% безвъзмездна помощ. Има един втори етап с по-малко милиони, там гражданите ще участват с 20% самоучастие. Каква е вашата оценка за министър Цеков? Той как се справя в сектора? Министър Цеков работи в едно много тежко министерство с страшно много отговорности, много обатачени проекти, много погрешно започнати строежи и той, аз истински го разбирам колко му е трудно да изплува от този батак, в който се намира. Отделно при него е целият ВИК сектор, отделно пътното строителство с непроведените обществени поръчки за пътна поддръжка, отделно обатачен е Хемо с договорите инхаус, които няма никакъв напредък там и отделно всички общини
са на главата на министър Цеков, тъй като това е регионалното министерство, министерство на 265 български общини. Затова той според мен се справя доста добре, въпреки че много от нещата са много трудни, да не казвам почти невъзможни за решаване. И какво значи, например, си буксуваме, започне, така ли? Когато се започне един строеж незаконно, ние нямаме процедура, по която да го узаконим вече. Това е един от казусите, който в момента е невъзможен за решаване, ако не се промени законодателство в Народното събрание. То няма такава индикация да се промени законодателството. Няма такава индикация. Аз се учудвам се, че не... в предишното Народно събрание работихме по въпроса за търпимост на някои такива започнати строежи и по някакъв начин да се придвижат напред, но това, за съжаление, не се говори. И това стопира процеса. Абсолютно стопира процеса, да. Абсолютно стопира процеса и затова строителство не трябва да се започва никога без проект на готовност и без разрешение за строеж. Това го препоръчвам горещо на всички министри, не обществени поръчки, не инженеринг, не, защото видяхте, раздадени са парите за много от обектите, а няма разрешение за строеж. Няма фронт за строителство. Какво като има пари във фирмите? Като няма фронт за строителство. И си стоим на това ниво, на което сме точка, си отдавна. Да. А между другото прави впечатление, че някои политически лидери постоянно повтарят, че 2 години на лъжица асфалт. Това са думи на Борисов. Не са положени по българските пътища. И аз като свързвам тези твърдения на господин Борисов с поведението на пътно-строителните фирми, ако те 2 години не са полагали асфалт, защо не стъчкуват? Защо не протестират? Защо не... те работят само това? Те са специализирани да правят пътища и на тях държавата винаги им е възложител. Това прави много лошо, ми прави лошо впечатление. Вероятно, едно от двете неща не е вярно. Фирмите си работят, но с по-бавно темпо. По проекти, по поддръжка. От което по зима, страдаме по... ние. Обаче. Което ние страдаме, всички ние бихме искали по-бързо да се случва пътната инфраструктура. Но когато се обърка строителния процес, след това няма оправяне. Казвам ви. Когато няма заявка и за законодателство, постройте си незаконна къща, никога няма да може да я узаконите. Започнете да си давате парите в някакъв незаконен строеж. Няма връщане назад. Това са процедури, които трябва да се спазват. Това законодателство не съм го измислила аз. Това са го измислили българските депутати. И то важи и за държавата, и за гражданите, и за бизнеса. И тогава колко лъжици асфалт да очакваме тази година? Надявам се, строежите Видин, Ботевград, тук магистрала Европа, някои основни ремонти, за които министъра каза, че ще обяви поръчки на определени отсечки. Отсечката, която откри между Русия и Велико Търново, това са все малки стъпки към подобряване на нашата инфраструктура, пътна инфраструктура. А ще се стопира ли с порочната практика определени фирми да взимат лъвския пай? Много... това е тема, която с вас много пъти сме я коментирали, когато бяхте министър. Много се надявам, защото този начин на работа изкривява напълно пазарната икономика. Не можем да говорим въобще за пазарна икономика. Говорим за някакъв държавен капитализъм, в който държавни пари директно се възлагат на частни компании. Смятам, че тук няма конкуренция. Като няма конкуренция, се влошава качеството, вдигат се цените, резултата е това, което виждаме. Тук виждате ли нещо различно? Аз не виждам в момента, нали така, някакви... Различен подход, това да питам. Министърът говори постоянно, че ще завиши правилата и конкуренцията между фирмите. И ще има прозрачност, контрол и така нататък, чуваме го факта. Но за сега все още не са се случили обществени поръчки, които да са в тази светлина. И си говорим все за едни същи неща. От гледна точка на национално ниво, какво ви прави впечатление в тази некоалиция, която изглежда все повече като коалиция? Да, това е една коалиция, която аз си учудвам защо не се обявят за коалиция. Това е нормална коалиция. Ето, и Борисов, и Петков отеглиха исковете един срещу друг, простиха си. Вероятно да. Ще подпишат и споразумение. Това е коалиция, на която и липсва коалиционно споразумение. Това е като някакъв брак, в който някаква нелегитимна интимна връзка, в която двете срами се срамуват, че са във връзка с другия човек. Всеки отрича, че няма нищо общо с другия човек. Всъщност това е една сериозна коалиция между няколко партии. Ние очакваме от тях коалиционно споразумение. Гражданите вече приеха това управление. То няма какво друго да се състави. И според мен трябва да има ясно споразумение, за да са ясни отговорностите, кой за какво отговаря, защото в момента... Те се размиват ли отговорностите? За Шенген, например, вие как оценявате това, което постигна кабинета? Веднага ще ви кажа, за Шенген поставям на Австрия отличен 6.
За това, което постигна в преговорите с България, на България слаб 2. Защо? Защото това е пример как една европейска държава Австрия си защитава националния интерес да се брани от към емигранти. Това е интереса на Австрия. И една България, която също е член на Европейския съюз, която си така направи с 3%-ния Шенген, че нашата врата за емигранти да остане отворена. Това е пример как трябва да се бранят държавите в ЕС, как трябва да пазят националния си интерес, да вземем пример от Австрия. Другия пример, който по повод на Шенген, това е регламента от Дъблин, който е един документ приет от преди ние да влезем в Европейския съюз. Според този регламент, знаете, имигрантите, които са регистрирани в съответната държава, трябва да остават там. То никога не се е спазвал този регламент и това можем да го внимание, кажем. Внимание, това е пример за глупаво съставен европейски регламент. И нали сега пак ще бъде гласуван в Европарламента? Само да кажа защо е глупаво съставен. Ние не сме участвали в неговото приемане. Пак казвам, това е глупав европейски документ, в който всяка страна се задължава, колкото емигранти залови, да ги задържи на своя територия. Извинявайте, какъв е интересът тогава? При това положение всички емигранти трябваше да са в Испания, Италия, Гърция. А те не са. Това показва, че не се спазва. И второ, какъв е интересът на тези държави да задържат емигранти, за да се пълнат с емигранти ли? Това показва глупостта на самото Дъблинско споразумение, на Дъблинския регламент. Затова европейските документи трябва да се гледат критично. Трябва да се оспорват, не трябва да се приемат на всяка страна, на всяка цена. Затова видяхте какво стана. Нито една държава няма да го спазва. Не го спазва от години регламента от Дъблин. Изведнъж България ние се задължаваме подписва да го спазваме. Ние се задължаваме да го спазваме. Извинявайте, на какво прилича това? Това е такова отстъпление от националния ни интерес, най-бедната икономика в Европа. Очаквате толкова хиляди да дойдат, каквато информация получихме от Австрия ли? Да, и политиците започнаха да спорят, чия е вината. Извинявайте, едни нападат Денков, че това е правителството на Денков. Ама, извинявайте, ме, кой е председател на външната комисия? Кой е външен министър в момента в България? Това е проблем и на външния ни премиер. И на външния министър, и на вътрешното ни министерство в Шенген. Тоест не е само на академик Денков, проблема и на цялото правителство. Това е играта на лицемерие в некоалицията, която е отвратителна, поне да си кажа, да, ние всички колективно взехме това глупаво решение 3% в Шенген. Това е първото нещо. Второто финални думи, да. Второто нещо. Второто нещо, което мен винаги ме вълнувало с мигрантите. Виждаме мигранти, млади мъже, които идват тук като икономически мигранти, хвърлят си документите на границата, не ги знаем кои са, но за тях чуваме, че някой е платил 10 000 долара, за да ги трансферира от там до Централна Европа. Извинявайте, въпросът ми е следния. Кой плаща парите за тези мигранти? Те, видимо, пристигат много бедни хора. Кой дава тези 10 000 долара? Първо въпрос. Втори въпрос. Защо тези емигранти с този трансфер, който им се осигурява, не отиват в Дубай, не отиват в Китай, не отиват в Латинска Америка? Защо идват в Европа? Аз нямам отговори на тези въпроси и очаквам наистина нашите политици да се замислят. Защо и как се случва този процес, тази инвазия върху европейските ценности. И какви рискове крие всичко това. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. И аз благодаря. Виолета Комитова пред Дънят Онер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.